относно темата на това, на тази стигма, как мъжете не трябва да показват емоции, не трябва да показват слабости, едва ли не за да бъдат уважавани от жените. Мислиш ли, че това е малко една такава глупаво клише, според мен, защото според мен, ако един мъж има смелостта да се изрази и да си сподели емоциите, според мен това е изключително мъжка черта. Ти да можеш като мъж да кажеш, виж сега, чувствам се по този начин, не ми е добре. Дай нещо да направим, разбираш ли ме? Можеш ли да ми помогнеш по някакъв начин? В този аспект се чувствам слаб. Тоест, ти покрай самото действие да си покажеш слабостите и да покажеш, да кажеш на жената, виж, имам тия и тия страхове. Според мен това оттам идва голяма мъжественост и голяма сила, защото се изисква смелост, за да го направиш това. Какво мислиш по тази тема? Аз бях много в този филм, включително наскоро, че не трябва да си показвам емоциите, че трябва да съм по-сдържан, защото аз в принцип съм много емоционален човек. Естествено, не казвам, че трябва да бъде в крайност и постоянно да си някакъв човек, който хленчи, нали, и си казва проблемите, но когато в действителност имаш някаква травма или нещо, което те тревожи, или нещо, което е очевидно, че ти пречи, е много ценно да имаш до себе си човек, при когото да отидеш и да кажеш точно това, което ти каза. Виж, чувствам се по XY начин, смятам, че това се дължи на това, това и това, но за целта трябва преди това да си извървял предишната стъпка, за която говорихме, именно осъзнатостта. Да си се запитал, защо аз се чувствам така, кое в миналото ми ме е накарало като негативен опит аз да си разказвам тази история за себе си и как мога да го променя. Ако ти можеш да отидеш при човека до себе си, да й кажеш това или да му кажеш това за жените, разбира се, или всъщност не се разбира, 2024 сме, но ако можеш да отидеш, да кажем, при партньора си и да довериш тези свои тайни и партньорът ти да не ги използва срещу теб. Злато. Да. И според мен по това можеш да разбереш този партньор дали съвпада с теб. Защото давам ти пример. Ти може да си с жена, която тя не валидира тия чувства. И си казва, примерно тя оперира на по-повърхностно ниво. И си казва, той какъв е путио, той какъв е емоционален. Ще цензурираме, Мишо. Да. Ще цензурираме. Аз съм вулгарен, аз съм от улицата, момче, нали, рап, това. Но напоследък си олегнал. Да. Казва, че съм олегнал, не знам. И много често може да се случи така, че жената до тебе да не ти валидира чувствата. Тя да няма такова по-дълбоко разбиране. Да е свикнала мъжа да бъде просто като един робот. Да. Без емоции, без чувства. Чисто физическа сила и така по-примитивни, на по-примитивно ниво. Има и такива мъже. Няма нищо лошо. Няма нищо лошо. Има хора, които това харесват. Има хора, просто за всеки влак си има пътници и според мен, може би и ти си на същото мнение. Ако една жена, примерно, не те разбира, когато решиш да споделяш емоциите си и как ти се чувстваш, според мен няма какво си губиш времето. Да. Аз така мисля, аз съм бил и с едното и с другото, мога да кажа, че когато съм бил с момиче, което не валидира това как се чувствам, аз бях в един от най-тежките периоди в живота ми, чисто емоционално и психически. И тогава наистина имах нужда от помощ. Емоционална и присъствие емоционално, но не го получавах. И честно казано, след като се разделих с това момиче, аз усетих, че не усетих липса, не усетих тъга или нещо подобно, а усетих някакси, че някакси едно спокойствие, не знам как да ти го опиша. Това е единствения случай, в който аз след раздяла се чувствам такъв все едно, окей, това приключи. Защото просто виждаш, че този човек не те разбира в дълбочина. Да. А според мен отношенията, романтичните ни са точно там, в дълбочината. Тоест на по-дълбоко ниво. На емоционално, на духовно, ако щеш. Да. И това е абсолютният тест. Нали, много често ще видите в онлайн съдържание. Между другото, ние в момента просто нахвърляме някакви неща, защото разговора ни върви така, няма да продължи до безкрай. Затова, ако имате неща, които искате да добавите или за които се сещате, или ваши лични истории, ще се радваме да споделяте в коментарите и ако ви е интересна тази тема, можем да направим следваща част на този разговор на подобна тема или на същата. Но сега ми хрумва толкова много неща, които искам да кажа, може би защото се отпушиха от 2 години
години не съм снимал абсолютно нищо. Със сигурност няма да мога да кажа всичко, но това е абсолютният тест за човека до теб. Ще видите много съдържания, в които ще ви се каже тествайте я, като ни пишете една нощ, за да видите дали тя на следващия ден ще ви пише пак. Не, хора, това не са тестове. Това са някакви детски такива игрички, които си играем едни на други. Аз съм го правил. Също признавам си. Бил съм на това ниво. Работил съм върху това нещо и за мен тестовете, които са най-валидните тестове, те се откриват, когато първо си в сериозна връзка и второ, когато видиш дали можеш с този човек да комуникираш онова, което те вълнува наистина в момента. Било то щастливо или с негативна емоция. Защото пък, ако не може да си комуникирате моментите, в които сте щастливи, т.е. да можеш да се върнеш вкъщи или да се срещнеш с нея, ако не живеете заедно и да кажеш, днеска снимахме един подкаст с един приятел и то ми беше супер хубаво. Ако и това не може да изкомуникирате, също не е окей. Тоест... така е. Най-добрият начин, по който според мен може да тестваш жената до себе си. Нали, жените не знам как тестват мъжете. Тоест знам, но там са други нещата. От мъж към жена може би е точно това. С някакъв вид нещо, което е негативно до някаква степен, неудобно и идва натурално. Тоест ти не я тестваш умишлено. Не е нарочно, ти я тестваш, защото просто живота ви е поднесъл тия трудности, ситуации. Например, имаш добра работа, развиваш се, добре си финансово, обаче загубваш работата си. Какво става? По-добър тест от това. Този човек ще те обича ли, когато ти си в низините на преживяванията си, или ще обича само когато има купончета, пътуванки, подаръчета и така нататък.